Здравейте! Аз съм Райан, а вие сте с каналът ми Филмотечка. Днес ревюто ще бъде за един филм, който нашумя адски много последния месец, а именно Гунди – легенда за любовта. Една вдъхновяваща епопея за един велик българин. Преди да продължим напред, държа да отбележа, че аз много отдавна не гледам футбол, а български футбол никога не съм гледал. Не симпатизирам нито на Левски, нито на ЦСКА, нито на който и да е български отбор. Съответно, мнението ми ще бъде само единствено обективно и ще се отнася за филма. Аз не знаех, че има такъв филм и че се готви да излиза. Съвсем случайно попаднах на трейлърът на филма. Когато изгледах трейлъра, обаче, бях изключително впечатлен. Трейлърът не отстъпва по абсолютно нищо на холивудските трейлъри. И тогава си казах, щом този трейлър е толкова добър, вероятно и филмът ще бъде добър и съответно си казах, че вероятно ще го гледам. И когато излезе филма, аз исках да отида да го гледам, обаче залите бяха претъпкани, което няма нищо лошо, но аз не обичам да гледам филмите, когато са претъпкани залите. Тоест трябваше да поизчака малко, да се поизпразнат салоните, за да мога да отида да гледам филми, за да си скажа мнение. Държа да отбележа, че аз съм маняк на тема трейлъри, обичам да правя така наречените фейк трейлъри и въобще изключително много наблюдавам как един трейлър е направен. Музиката, заснемането, филтрите и така нататък. Затова държа още веднъж да кажа, че трейлърът беше направен впечатляващо. За мен това е най-добрият трейлър на българска продукция, който някога съм гледал. И като цяло трейлърът си свърши работа. Хвана ми интересът, а на мене да ми се хване интереса, камо ли за българска продукция, е много трудно. Трейлърът беше невероятен и веднага ме върна във времената от 60-те години през миналият век, като картината беше динамична, музиката беше фантастична, филтрите, които са използвани, са много добри. И така филмът излезе. Аз не го гледах веднага, но естествено живея в България и колкото и да не гледам социални мрежи, клипове и така нататък, нямаше как да не достигне до мен информацията, че филмът е фантастичен, прекрасен и дори хора, които не са фенове на Левски или на Гунди, казват, че филмът е много добре заснет. Режисьорът Димитър Димитров не е заснел просто един обикновен биографичен филм. Той е създал един епичен и невероятен разказ, който съчетава в себе си любов, загуба и борба. Сценарият от своя страна предлага една дълбочина, които подчертават какво означава да бъдеш истински герой не само на терена, но и в живота. Актьорският състав не знам как са го подобрали, но е фантастичен. Павел Иванов, който е в ролята на Гунди, внася истинска емоция и съпричастност в персонажа до най-малкият детайл. Неговото представяне е завладяващо и автентично, показвайки страстите и борбите на героя. Александра Свиленова, която играе Лита, също оставя своят отпечатък, предаваща сложността и дълбочината на своята роля, като същевременно улавят духа на епохата. Филмът обаче не впечатлява само с актьорската игра, ами също много впечатлява с визуалната си естетика. Операторът Борис Славков е създал уникално красиви кадри, които улавят духа на времето и местата, където е израснал Гунди. Монтажът на филма е изпипан до съвършенство, а музиката съчетава модерни звуци с традиционни български мотиви и така обогатява всяка сцена и я прави незабравима. Зад проекта седят продуцентите Иван и Андрей, които познаваме от много други продукции, както и от предаването Сблъсък. Обаче този път те са надминали себе си. Вижда се, че тук са вложили цялото си сърце и професионализъм, защото благодарение на тях бе създаден този невероятен шедьовър в българското кино. Личи се, че са били отдадени на максимум за този проект. А това, че те са успяли в държава като България, където обикновено всичко е срещу изкуството и е изключително трудно да се създава. И въпреки трудностите са успяли да съберат един невероятен екип и да създадат този шедьовър, който по абсолютно нищо не отстъпва на холивудските филми, това заслужава истински поклон, защото не е било никак лесно. И въпреки, че съм положително настроен към филма и смятам, че този филм е най-добрият български филм, който аз съм гледал, което не е малко, все пак, тъй като държа да бъда обективен както винаги, трябва да кажа и два минуса, които лично аз забелязах. Първият минус е това, че Гунди е направен прекалено бляскав, прекалено по-американски. Звездата, сваляч. Това нещо не ми се понрави много, тъй като предполагам, че Гунди не е бил точно така. Но въпреки това, благодарение на фантастичната игра на Павел Иванов, всяка една минута, в която той е на екрана, аз долавям невероятна емоционалност от персонажа, което така
направи да не забелязвам и да не се дразне толкова на това, че е направен като суперзвезда. И вторият минус, който ми направи впечатление, е това, че някои от второстепенните персонажи не получават достатъчно дълбочина. Но въпреки тези два минуса, по никакъв начин това не може да омаловажи факта, че филмът е прекрасен, уникален, с прекрасен сценарий, прекрасен монтаж, уникална режисура и фантастична актьорска игра. Мога да кажа само едно голямо браво на целият екип и на Иван и Андрей за това, че въпреки трудностите не са се отказали и са го постигнали. Като заключение, аз съм впечатлен. Трябва да кажа, че аз много трудно се впечатлявам от филми, тъй като аз не гледам филмите като обикновен зрител. Аз гледам абсолютно всичко. Актьорската игра, декорите, костюмите, музиката, озвучаването, статистите, всичко за мен е важно. Тоест, аз имам доста по-критичен поглед от повечето хора. И въпреки това държа да отбележа, че това е най-добрият български филм, който аз съм гледал някога. И смятам, че със своята величествена продукция и завладяваща история, Гунди, легенда за любовта, определено ще остави следа в сърцата на зрители. Този филм не само, че отдава почет към един велик българин, но и вдъхновява бъдещите поколения да следват мечтите си, въпреки трудностите. И никога да не се отказват. Още веднъж огромно браво на целият екип и особено на режисьора Димитър Димитров и на продуцентите Иван и Андрей, че не са се отказали и че са стигнали до край. Браво за тяхната упоритост и творческа визия. Абсолютно съм сигурен, че този филм ще остане важен елемент в историята на българското кино, който всеки трябва да види. Това беше моето мнение и моето кратко ревю. Ако не сте гледали филма, гледайте го обязателно. Ако видеото ви е харесало и искате да гледате още такива видеа, харесайте видеото, споделете го и бъдете активни в коментарите. Също така ще ви бъда благодарен, ако се абонирате за другите ми YouTube канали, Patreon и другите ми социални мрежи. А пък ако желаете да ми помогнете да заснема късометражните си филми, да си публикувам книгата и да подобря качеството на каналите, може чрез Revolut, PayPal или някоя друга платформа да ми дарите сума по ваш избор. Няма да се обидя. Надявам се да се видим скоро. Благодаря ви, че бяхте в канала и изгледахте видеото. Чао!